Изрете го Александър Пук с мене. Теди Про. И сега той се представи. С мене. Коста са ние с Теодор. От отборите, които съм махнал. Неговия фаворит е Милан. и моя. Искам долу да гласувате с Милан, защото те имат много добри и нямат много добри играчи, нямат много развита скамейка. Според мен Тодор ще бъде съгласен, че изключих Челси нарочно, защото те имат развит отбор, обаче Жозе Мориньо не купи никакъв играч. Само един Фалкао, хора, а Тодор е много голям фен на Челси. Да, така е. И хора, аз също много се досък, защото баща ми много го харесва този отбор, но най-много харесва Милан. И на мен ми е душата ми. Уважавам Пик-Пук, че го харесва този отбор, защото има славни години. И днес, хора, в серия А, днес от 10 часа, Наполи-Милан, гледайте този матч, ще бъде много интересен. Утре пак с Арсенал. Пак утре ще сепат. Хора, аз съм за Арсенал, защото от английската висша лига. Щом да играят с Реал Мадрид, аз от испанската лига за никой не съм. Така че отдолу под клипа на Кейджик Мей съм написал само Арсенал и някакви резултати, но не мислете, аз съм чисто кръвен фен на Манчестър Юнайтед. Когато има мачове на Ман Юнайтед и Челси, ние с Теодор смахваше за главата. За душата ще си стъркнем и кой ще победи. Фащаме се на басва и на тия подобни неща. Тери, кога ще качваш нов клип, бе? Може би след 20 минути ще обработя този. Ние с Теодор... Ко викаш? След 20 минути, защото сега трябва да обработя този. Добре, само още малко... Така, хора, искам да ви кажа нещо много важно, че Милан имат много добър отбор, обаче с него ще направя наистина един добра кариера, защото според мен ще ви е забавно. После, след кариерата с Милан, защото ще изиграме един сезон, 2 най-много, 2 сезона, 3 най-много, и после отдолу, след края на този сезон, искам вие да изберете Челси. Да, добре, Челси и ще играем. Един глас от Челси. Моля, продължайте. Така, продължайте, че на Теодор няма му стигне. Нали? Да, аз се чувам как хората на Челси не си отишъл поне на един матч в Англия. Какво? Как не си отишъл поне на един матч в Англия? Ми е чудно, като си толкова голям фен на Челси. Челси. Хора, тя да те питам нещо. Златан Ибрахимович бил ли в Барселона? Не. Бре, каква тъсника тук, къде я намерих? После видиш в клипа ми, пише Златан Ибрахимович и с екип на Барселона. Имат такива зим, къде те си ги правят да питат тия си или много, дали го искат в Барселона или не. Не го е. Той е много бавен човек. Така че хора, искам да ви кажа, че ще правим кариера с Милан, вече е решено. Уважавам много Пик-Пук, който харесва Милан. И ще се видим в другия клип. Това беше от мен. Теди Прото не знам дали ще продължи клипа. Аз като ви народе, беше ми приятно. Чао! Добре, аз бях Даркпулф. С мен беше. Аз вече спрях клипа, но Теди Про. Добре, той си е спрял клипа, ще е голяма шматка, ще го дам под найем, спокойно. Не ли? Не. Тебе те дава под найем и това е. Хора, долу в клипа ще има линка към канала на... А под моя няма да има линк за неговия канал, успокойте се. Що бе? Защото този твоя канал ще намерят моя да умник.
Значи, аз съм много мумен, така че не ми обяснявай. Хора, това ще беше всичко. Този клип, аз бях Дарк Пулф, мен беше Теди Прото. Ще видим в следващите клипове. И също, хора, ще изиграем едно мъчле. Неговия телефон е апдейтнат, моя не е. Така че той ще заснеме с неговата голема програмка. Ще заснеме мача. И после ще ми го прати по шерита. Така че и аз... По шерита. Като се видим някой път да отидем в някой кафене или у вас или у нас, да изиграем един такъв... Ако беше името? Майле... един матч на FIFA. На конзолата ли? Каква конзола, бе? На телефоните. Ти ще снимаш с твоята голема програмка, пък... Да, 20p, а той на 240. Арещи. Дано хубаво вижда. Така че, хора, така ще бъде... Пък не влезах. И ще изиграем един матч. Той ще ми го прати по шерита. Така че и вие, и аз ще може да гледат. Той и аз можем да пуснем този матч. Така че, хора, това беше всичко от нас. Очаквайте с нетърпение матча и Теодор ще каже чао. Чао! Аз това виста. Айде, 1, 2, 3, стоп.